Подпариха три коли на едно и също семейство в Русе. Инцидента стана около 3:30 през нощта на паркинга пред блок 206 в квартал Чародейка. Напълно изгорели са предниците на два мерцедеса. По-леки са щетите по паркира на близо Volkswagen. Изпратените на място пожарникари са угасили трите автомобила с около 1 кубик вода. Хора от блока не могат да се обяснят защо някой ще посяга на автомобилите на семейството. Сутринта, като имах работа към центъра, излязох и тогава видях тъскулата, че покрай нея и тая червената. Не сте чули нищо? Не сте чули пожарни? Пожарни идвали. Идвали, защото то няма начин. То тук щало е да пламне, ако пожарните тук особено. Ама кой ги е запалил? Какво е? Що е? По каква случайно се е станало? Не мога нищо да ви кажа. На местопроизшествието е извършен оглед от дежурна оперативна група на полицията. Заведено е до съдебно производство. Тъй като автомобилите са били паркирани на различни места, основната версия е за умишлен палеж.